Kali, a kava. Pozdravo Avela, Taro, papu, Nikola i baba Miglena. Kepene nape unukinjake, te ovel bud sasti, bud poslušno i bud zorali. Lengi unukinja i princesa. Mirozvala, da je mnogo zdrava, mnogo poslušna i mnogo da gi radva, mnogo hubavo decvo, da ima malkata princesa koja to pravi na 26. Juli, една годинка, принцеса. Мирослава, много да ги радва и да ги слуша малката принцеса. Амана, аманан, лей-лей-лей-лей. Амана, аманан, аман, лей-лей-лей-лей-лей-лей-лей-лей. Поздрава идва од дядо Николај и баба Миглена. Да е жива и здрава, много да ги радва и да ги слуша, да се така красива и послушна, да порасне голяма и да постигне много в живота. Мирослава, много да ги радва и да ги слуша, казва дядото Николај и баба Миглена. Да са живи и здрави майката и бащата Ники и Кали. Да са живи и здрави цялото прекрасно семейство. Много да ги радва принцеса.